Намираме се в Освенциум, мястото, което е изходна точка за Аушвиц, там където са изтезавани и убити над 1 милион души по време на Втората световна война. Так му пристигнах на гарата и какво заварвам тук? Товарен влак с чисто нови автомобили Шкода от фабриката им в Чехия, Млада Болеслав. Ето. Така виждаме над 500 чисто нови автомобила Шкода комби. Как се стига до Освенциум? До Освенциум се стига с влак. Под 1 час се пътува, 75 км разстояние. Много е удобен транспорта. На всеки час пътнически влакове. Гарата тук е открита през 1856 година. От тук има директни връзки за Прага, за Будапеща, за Германия. Същия влакове Сименс като в България, нещо като линията Левски Свищов. Модерна ЖП гара. Централната гара се намира на пешеходно разстояние от центъра. Като гледам сградите и инфраструктурата, нещо средно между Германия, Австрия, малко от съветския свят. Ето, санирани сгради. Града е с население около 35 000 души. Бил е част от Австро-Унгария, от Австрийската империя. Бил е част и от Германия. 1939 година града е окупиран. Почти като в Младост 3, но чистотата е на топ ниво. Инфраструктура, озеленяване, тротуари, по-чисто и по-уредено от частен комплекс в София. Температурата е минус 8 градуса, приятно, няма вятър. След малко ще прекусим реката, за да стигнем центъра на Освенциум. Много подредено. Say something. And no garbage. I can't believe. Look at this. No garbage. Вече сме на централния площад в Освенциум. Голям площад като за 30-ден град. Зад мен е църквата на Доминиканския орден. От другата страна е католическата църква. Ето я, с синия купол. Вчера имаше доста сняг, поне 10-15 см, но през деня бяха положителни температурите. Вече сме на входа на Аушвиц. Имаме билети за 2,5. Малко ще почакаме, но след това ще направим една обиколка. Явдаченко, Анико Бом, Розие Волф. На радиоредбата се чуват различни имена. Това са имената на всички 1 милион загинали в този лагер по време на Втората световна война. Ако трябва да чуеш всички имена, трябва да прекараш около 50 дни. Преведено на български, трудът освобождава. По този начин са прилагали всички хора да идват в лагера и след време вече научава, че няма излизане от това място.
Аушвиц първоначално е построен за да държи полски политически затворници, които пристигат през май 1940 година. Първото изтребване на лагерници през септември 1941, като това се превръща в основен обект на окончателно решение на нацистите по отношение на еврейския въпрос. В момента се намираме в Аушвиц 1. Той е служил за административен център на целия комплекс, като е основан през 1940 година. Първата група, в която влизат тук, са 730 политически затворници от Полша. А Аушвиц 2 е това, което обикновено се подразбира, като се говори за Освенциум. Част от основните сгради са превърнати на музеи. Leon Olszewski, Jerzy Koziński. Ето как са пристигали евреи директно с влакове от Унгария. Тук има специална селекция, в ляво са заставали жените и децата, в дясно мъжете. Думите са излишни. Част от стотици хилядните обувки на хората, които са загинали в този лагер. Как са били примамвани всички да идват тук? По всички точки на Европа, когато е започнала Втората световна война, са им казвали: войната започва, трябва да ви евакуираме, подсигурили сме ви работа под сон в Полша, има специални лагери, където ще ви осигурим всичко и след това по живо по здраво се прибирайте по родните места. И нашата обиколка завършва с посещение на една от първите газови камери в този лагер на Аушвиц, Биркенау номер 1. Ето го, вижда се комина, вътре в самата камера е забранено за снимане. И така, нашата обиколка в Аушвиц приключи. В момента е 4 часа и 50 минути след обед, задя за вече мина и вече сме отново на ЖП гарата в Освенциум.